Искате да разнообразите почивката си, но не знаете как? Нека ви отведем на пътешествие, което съчетава адреналина на офроуда и изтънчеността на виното. Приключението ви започва още от хотела, където ви взимаме с джип и се отправяме към дивите терени около Велико Търново. Ще бъдете обгърнати от красива природа, безкрайни поляни, предизвикателни терени, красиви гледки и история. Ще изпитате нови емоции заедно, които ще ви сближат още повече. След този вълнуващ преход пристигаме на следващата част от вашето пътешествие, а именно дегустацията на вино в винарна Ялово. Тук ще откриете магията на българското вино в цялата му прелест. 7 изискани вина, всяко със своя характер и история. Тръпката след преодоляването на офроуд терените се съчетава с добрия вкус на изисканото вино и се случва магия. На тръгване виното няма да остане просто спомен. Вземете любимата си бутилка със себе си. Готови ли сте да изживеете това приключение? Резервирайте го още сега от hillvillvt.com.